Това е Конституция, нали? Тъй. Кое му е сериозно? Искате ли да прочетете? Ще ви кажа какво е мисля. Това е от... Това е член 1, точка 3. Член 1, точка 3. Никоя част от народа, политическа партия или друга организация, държавна институция или отделна личност не може да си присвоява осъществяването на народния суверенитет. Какво означава? Кажете ми. Това означава, че никой няма право да е свободен. Значи само партиите, които са избрани, които са направили тази конституция. Пък те взеха много да се множат тези партии. Не само да се множат. Напоследък. Ти разбираш, това означава, че ти не можеш да се бориш за свобода. За разлика от американската конституция, където всеки има право да променя. И това е борба. Да, това е ограничение всъщност, правилно. Виж фотоапарат за Русленчи. И трябва да такова. Трябва да има Велико народно събрание. Виж що значи? То значи, че то трябва да шеджеш. Чакай, по-бавно трябваше да късам. Това е конституция на България. Много Празни силно думи. стана. Никога не съм не чела. Имам само богатство за правата на човек. И Да герба променим точно. конституцията тогава. Точно герба. Само герба остана. Много красив герб. Да. Вижте как герба. Ай, Как то още показателно има герба прашки. остана така. Да.